Казвам се Юлиана Танева и тази година завърших 12 клас в Славейковото училище. Интересувам се предимно от литература, като за трети пореден път участвам в Славейковите четения. Сега ще ви прочета есето си за литературния конкурс "Любовта в нас". Какво изкуство е това любовта? Какво усещане и измерение е тя? Какво в действителност означава и дали някой може наистина да я определи като нещо точно, научно и ясно? Тя е тази, която може да разплаче човек, и тя е тази, която го кара да плаче от щастие и радост. Любов, която винаги е съществувала и ще съществува. Любов, която съществува благодарение на нас, хората. Съществува и просъществува в най-малкото незначително нещо, превръщащо се след време в най-голямото и значимо. Любов, погубваща ума и разума човешки, когато нейното време настъпи. Живот, крепящ се единствено на любов, време, броящо своите минути и секунди, прекарани в любов, мигове, чакащи да бъдат изживени с любов. Сам човек постепенно разбира, че еволюцията на любовта е най-голямата такава. До такава степен, че разумът и обичта заемат равно положение на житейските бездни. Защото човек, изминавайки пътя на своето самоусъвършенстване, разбира, че единственото, което притежава на този свят, е своята собствена душевност и същност. Осъзнава как любовта се заражда вътре в него, как не може да опише и как тя променя неговите действия и реакции. Светът, хората придобиват по-добрия облик, когато се срещат лице в лице с любовта. А тя, от своя страна, винаги стои някъде там, чакаща отново своето добро проявление. Добро, което често живее заедно с нея. Добро, което всеки човек носи вътре в себе си, проявяващо се винаги с някаква доза любов. Всичко хубаво на този свят е плод на любовта. Всички шедьоври на отминалото време са дело на човек, обичащ и творящ. Различен, но добър, различен, но умен, различен, но уважаван. Това е и същността на различното, че любовта все пак присъства в неговия живот, че тя успяла по някакъв начин да остави вечната следа. Различно, но и толкова познато, защото обичта между хората е вечна. Тя вечно е в нас, вечно ще търси поводи, за да ни подсети, че отново настъпва времето на доброто. Независимо от всичко, независимо от всички, тя винаги поставя на първо място нас, хората, не разбиращи понякога какво всъщност е любов, каква всъщност е тази сила, даваща ни опора за успех и увереност напред. Да, понякога сам човек не може да отговори на всичките въпроси, но винаги знае и разбира, кога те губят тази своя сила, избледняваща пред любовта. Достигайки до най-висшата степен на своята еволюция, човек достига и до най-висшите позиции на живота. Доброто и злото са вечно присъстващи, създадени там някъде по дългия еволюционен път. Защо? Защото с усъвършенстването се усъвършенстват и най-големите съществуващи антитези. Дори цветовете са част от тази противоположна гама. Дори вечната любов, онази, за която песни се пеят и истории се разказват, и тя заема роля в тази човешка несигурност. Но като част от нея, като част от нас, любовта все пак съществува и все пак постига много повече, отколкото сам човек може да предположи. Доброто винаги е една крачка пред лошото, негативното, и тази крачка се увеличава всеки път, когато личността действа с оръжието на любовта. Защото тя е тази, която придава смисъл на нещата, независимо колко трудни са те. Тя е тази, която показва на човек колко хубав и приветлив става онзи свят, който на моменти отразява сивите и тъмни цветове на снизходителната противоположност. Тя е тази, която прави човек най-щастлив, когато е влюбен и когато осъзнае, че грижата за някого, обичта към някого се превръща в неизменен човешки фактор. Тя е тази, която има безброй хиляди проявления, които наистина показват, че доброто може да направи огромна крачка напред и само напред. Онази любов, която никой не може да ти отнеме, защото тя е уникална. Тази, която превръща и най-твърдия разум в различно екзистенциално мислене.
Любов, изграждаща здравите връзки, които не позволяват на човек да падне. Никога и никъде, защото тя винаги ще го подкрепя. Надеждата, вярата, съпричастността, щастието са част от цялото любов, доказващи, че смисълът на живота е изцяло в ръцете ни. Любовта е нас, живее, развива се, твори и играе. Човек се умява да я използва, както художник използва четките и боите, за да преобрази скучното бяло платно в красива и изящна картина. Но това, което трябва личността да запомни, е, че не всяко красиво нещо е показно. Не всяко дело на любовта трябва да се доказва и да чака своята отплата, защото в това се състои и съвършенството на чувството любов. Това, което прави всяка душа такава, чиста и светла, готова да достигне и най-великите житейски висоти. Тази душа, която намира своето призвание не в друго, а в безкрайността на думата любов.